Той е висок, той е черен, а прическата му е ужасна. Хората са виждали братовчедите му от Австралия до Хималаите. Кой или какво точно е това диво същество, което наричаме голямата стъпка? И съществува ли наистина, освен във въображението ни? След като прегледахме доказателствата, мога със сигурност да кажа, че съществува някакво животно. Можем ли да изключим човешка намеса, някакъв коварен план за фалшификация на доказателствата? Вижте доказателствата заедно с тези, които вярват и тези, които отричат. Ужасяващи срещи. Никога не съм виждала нещо подобно. Никога повече няма да отида на къмпинг. Огромни следи. Тези стъпки съществуват. Нещо оставя отпечатъците. Ловците не могат да ги улучат. Никога не ги е удрала кола, не са ги намирали нито живи, нито мъртви. Къде са? Да последваме следователите в истинско търсене на Саскуач, защото науката е по следите на най-неуловимото и загадъчно същество от легендите – голямата стъпка. Вярно ли е? Голямата стъпка. Първото нещо, което трябва да знаете, когато тръгнете на лов за голямата стъпка е, че ако някой е забелязал един от тях, значи има хиляди. В противен случай отдавна да са изчезнали. Но има ли основателна причина да вярваме, че тези същества съществуват? Всяка година има няколко десетки предполагаеми срещи с голямата стъпка. Много да очевидци, които би трябвало да различават мечка от огромна маймуна, която се разхожда на два крака. Вече 50 години се събират отпечатъци на голямата стъпка, а някои според учените представляват анатомично доказателство за огромно двукрако човекоподобно. Има ли доказателства, които потвърждават твърденията на хората за огромно космато чудовище, което обикаля Северна Америка? Да, има. Но въпросът е не дали има доказателства, а убедителни ли са тези доказателства? Принуден съм да заключа, че има огромна вероятност това същество наистина да съществува. Истина или мит? Едно е сигурно. Случва се нещо необяснимо. Или най-важното зоологическо откритие на нашето време се разхожда под носа на модерната наука, или една голяма група хора с богато въображение дебнат в горите. Те са поставили началото на измама, която е заживяла свой собствен живот. Търсенето на истината за голямата стъпка започва от неприветлива планина в Северна Каролина, наречена Six Rivers National Forest. През последните 50 години именно тук са открити повече следи и има съобщения за повече срещи с голямата стъпка, отколкото където и да е по света. В далечната 1958 година първите следи са открити при строителството на път за превозване на трупи. Медиите веднага публикуват историята и местният термин «голямата стъпка» бързо става популярен. Голямата стъпка прави и малкото градче Уилоу Крик, Калифорния, изключително известно. Целият град участва в годишния парад на голямата стъпка, което те кара да се замислиш. Дали местната легенда е просто отличен бизнес, или хората наистина вярват, че там някъде има нещо. Аз дойдох тук първи и наистина вярвам. Тук всички знаем истината. Останалите могат да мислят каквото си искат. Аз вярвам. Да, истина е. Определено има нещо. Трябва да ни повярвате. Мислиш ли, че голямата стъпка съществува? Всъщност не мисля. Да, съществува. Уилоу Крик има вярващи и скептици, а хората в Националната служба по парковете, чийто щаб е тук, няма изразено официално становище. Но горският Роджер Макдоналд има собствено мнение. Хората не осъзнават, че тук има много отдалечени райони, наистина отдалечени. Но дали са достатъчно отдалечени? Биолозите твърдят, че една малка популация с примати може да се увеличи до хиляди, които няма как да не бъдат забелязани. Истината е, че много хора са виждали различни неща, които съвпадат с това описание. Изправена, широкоплещеста, силно окосмена фигура с сплескано лице. Много от тях просто не искат да говорят за това. Хората не бива да подценяват емоционалното въздействие на евентуална среща с голямата стъпка.
Всички тези разкази и истории в същността си са просто показания на очевидци. Което не значи, че трябва да ги отхвърлим незабавно, а че трябва да сме много внимателни каква тежест им придаваме. Хората, които вярват, че са срещали голямата стъпка, са съгласни, че това е преживяване, което преобръща живота ти. Дори на тези, които са склонни да запазят самообладание, като пътния полицай Ричард Кейл. В онзи августовски ден бях отишъл да насека дърва. Привърших и натоварих камиона и тък му бях потеглил надолу по пътя от сечището и трябваше да завия наляво, когато видях нещо огромно, което се движеше на два крака, изправено и много бързо. Сигурно звучи откачено, но бе високо 2-3 метра. Беше огромно и не бе красива гледка. Изглеждаше наистина ужасно. Но мускулите му се открояваха под козината. Определено бе впечатляващо и изчезна изведнъж. Не знам какво видях, но знам какво не видях. Не беше човек, не беше и мечка. Виждал съм много мечки, определено не беше мечка. Неотдавна Катрин Маркофър отива на къмпинг с сестра си под близкия връх. Те се страхуват от мечки, но нещо много по-ужасно решава да ги навести през нощта. Наблизо нямаше никой, бяхме сами. Сестра ми се страхуваше, че може да ни нападне мечка. Звучи смешно. Приготвих леглото й отзад в джипа и тя так му се приготвяше за сън. Погледнах през прозореца и ми се стори, че видях нещо, затова погледнах отново. И видях голямата стъпка съвсем ясно. Никога не съм виждала по-огромно тяло. Не само бе висок, но и имаше широки рамене. Никога не съм виждала нещо подобно в живота си. Толкова се изплаших. Спуснах се по склона с пълна газ. Никога не съм си представила, че голямата стъпка съществува. Много от очевидците изглеждат напълно нормални хора. Но свидетелските показания са известни със своята неточност, особено когато хората са изплашени. Последните проучвания показват, че в условия на стрес и страх, както обикновенно става при срещи с голямата стъпка, мозъкът не може да осмисли и запомни точно какво е видял. Затова показанията на очевидци не са убедителни. Следователите го знаят, адвокатите го знаят, психолозите го знаят. Това не е шокираща новина. Но проблемът е, че когато става въпрос за срещи с голямата стъпка, показанията стават още по-неубедителни. Скептиците отбелязват, че роднините на голямата стъпка по света са толкова много заради един друг феномен – човешкото въображение. Древните легенди за дивия човек от гората са популярни във всички по-отдалечени краища на света. Индианците в Америка го наричат Саскуач, австралийците – Яуи. В Борено имат своето Майас. В Монголия и Русия има много сведения за Алмасти, свирепо човекоподобно, за което някои руски учени твърдят, че е потомък на неандерталците. Но разбира се, най-известният братовчет на голямата стъпка и може би вдъхновението за тези легенди е Йети. През 1951 година изследователска експедиция до връх Еверест открива мистериозни следи в ледник на близо 5500 метра. Ръководителят на експедицията Ерик Шиптън, известен алпинист, публикува статия в Таймс в Лондон. Легендата за Йети се преражда като ужасният снежен човек. Последвалите големи експедиции в търсене на чудовището завършват без резултат. Героят на Еверест, сър Едмънд Хилари, по-късно стига до извода, че следите са на обикновени животни, които са разкривени от топящия се сняг. Но духът на чудовището е пуснат от бутилката. Дали тази сензационна история е вдъхновила съвременната популярност на срещите с голямата стъпка в Северна Америка? За да отговорим на този въпрос, трябва да стигнем до същинските доказателства. Огромните отпечатъци от стъпки, истински или поредната измама. Експерти-следователи, приматолози и антрополози са открили няколко интересни, но и противоречиви отговори. Когато става въпрос за голямата стъпка, не се пести гипс.
Отливките от огромни стъпки наброяват стотици, дори хиляди широки, тесни, с 5 пръста, с 3 пръста, с 6 пръста. Никой не вярва, че всички са истински. Явно има хора с много свободно време и страст към приключенията. А когато става въпрос за приключения с голямата стъпка, все някой някога казва истината. В 2001 година излиза наяве история от планината Каскейд във Вашингтон, която предизвиква фурор в общността на голямата стъпка. Това е историята на Рей Уолъс. Рей е дългогодишен създател на следи на голямата стъпка. Началото е поставено през 50-те, когато живее със семейството си в Северна Калифорния. Следите, които отприщват истерията около голямата стъпка през 58-ма, са открити на един от неговите строителни обекти и в това явно няма нищо случайно. С популяризирането на историята, Рей и семейството му сменят работа след работа из целия северозапад, а голямата стъпка сякаш ги следва навсякъде. Том Бъзуел е един от доверените хора на Рей. Всичко се свеждаше до това да изфабрикува отпечатъците и да остави хората да ги намерят. Схемата работеше отлично. Рей успява да запази тайната дори от сина си Майкъл, който научава за хобито на баща си едва след смъртта му. Ето какво са използвали за неуместните си шеги. Имали са предостатъчно. Съпругата на Рей, Елна, се е примирявала с странното му занимание цели 50 години. Казвах му, че нямам нищо против, но го предупреждавах, че може да си навлече неприятности. И братовчедът на Рей, Дейл Ли, е бил замесен в схемата. Никога не би признал, че прави нещо нередно. Всъщност, никой не смяташе, че е нередно. Имало още много хора, които са помагали на баща ми при оставянето на отпечатъците. Винаги му хрумваха странни идеи. Така бе и с голямата стъпка. Винаги, когато му се отдадеше възможност, измисляше нещо. Например, каишките, които добави към моделите на стъпката. Получаваше се доста добре. Една от любимите им щуротии била да се завържат с въже за пикапа, което им давало начален тласък, за да направят голямата стъпка, а някои от момчетата са доста едри. Просто някой шофира бавно, а ти правиш тези големи крачки и... Баща ми е имал различни отливки, някои по-добри, други по-лоши, като всеки скулптор. Правеше ги в мазето. Понякога оставаше там с часове. Той беше перфекционист и изпипваше всеки пръст до последния детайл. Всичко трябваше да е идеално. Дори е подготвил костюм, работил е върху специален костюм. Веднъж дори искал мама да го облече. Казах му, няма да облека подобно нещо. Добавих, погледни, някой слиза по хълма, ще ме видят и ще ме застрелят. Той направи каквото можа. Сигурно щеше да стигне и по-далеч, а ако не се беше разболял. Следите, оставени от Рей, може да са запалили искрата на истерията около голямата стъпка. Но наличието на един измамник или дори на стотици не означава, че голямата стъпка не съществува. На близо 3000 км в Конроу, Тексас, един следовател се заема със случая на Сасквоч. Джим Чилкът е експерт по латентни отпечатъци с необикновено хоби. Той е един от малкото експерти по пръстови отпечатъци, който разбира от отпечатъци на примат. Работата ми е да залавям престъпници в Конроу, Тексас, така че не съм търсил голямата стъпка. Но преди няколко години, просто за удоволствие, той започва да разследва отливки от следи на голямата стъпка. За свое голямо очудване открива, че някои съдържат папиларни шарки, рисунък като при пръстовите отпечатъци, по долната част на ходилото. Това е началото на превръщането му от скептик в убеден вярващ. Тогава започнах да ги изследвам и да обръщам внимание на папиларните шарки, които се простираха по дължината на ходилото. Тези извивки и шарки, тъй наречената текстура, бе 2 пъти по-плътна от тази при човека. При хората тези специфични шарки са разположени по ширината на стъпалото. В този случай те бяха отстрани. Това е нещо, с което се занимаваме ежедневно. И когато попаднем на отпечатък, който е много по-различен от този на човека, не може да не сме шокирани. Джими е убеден, че е попаднал на отпечатък на непознат примат. Става въпрос за отливката, пристигнала от Калифорния през 1967 година. Изненадата на Джим нараства, когато намира втора отливка със същия модел на отпечатъци, която е направена на хиляди мили в Уала Уала, Вашингтон, 20 години по-късно. Има и още.
Открих белези по отливката, а те са най-трудни за фалшифициране. Много хора не знаят, но когато се порежеш по-дълбоко, шарките и линиите по кожата зарастват навътре. Именно това открих на отливката от Уола Уола. Може да се забележи белегът и извитите навътре шарки. И това, макар и не напълно невъзможно, би било много трудно за фалшифициране. Човекът, който се заеме с подобна измама, трябва да има огромни познания по биология и пръстови отпечатъци. Заключението на Чилкът? Доказателствата, които аз прегледах, доказват по категоричен начин за мен, че там някъде има някакво животно, някакъв примат, който броди по северо-западното крайбрежие на Тихия океан. Да не прибързваме, казва доктор Естебан Сармиенто. Този човек познава добре отпечатъците на примата и не се страхува да се залови сериозно за работа, за да докаже, че е прав. Това, което се забелязва при отливките от отпечатъците на Сасквоч, е голямото непостоянство, което ми дава още едно основание да вярвам, че тези отпечатъци може да не са истински. Експерт по анатомията на приматите, Сармиенто е прекарал последните 2 години в Африка, сред огромните човекоподобни. И решава, че единственият начин да реши проблема е да провери дали самият той може да фалшифицира един отпечатък. Отпечатък от стъпало с определен модел на папиларните шарки на кожата може да бъде фалшифициран по няколко начина. Това, което аз направих, е един кълъп за отливка на голямата стъпка, после взех шарки от кожа на бабун, орангутан и човек и ги отпечатах в моята отливка. С помощта на тази техника доктор Сармиенто може да постави отпечатъците в която посока поиска, а може да добави и белези върху отливката. Другото, което мога да направя, е да раздуя собствения си крак. Прави го, като изработва модел на стъпалото си от силикон, който после потапя в разредител за боя. Силиконът попива разредителя като гъба и резултатът е огромен крак. Този, например, накиснах за около 4 часа, за да променя размера му, ето толкова. Огромен крак, нали? И лесно може да различите шарките и линиите на кожата, особено ето тук. Това е отличен отпечатък на кожата. И определено мога да продължа до безкрайност, защото мога да направя отливка на това и да го оголемя. После ще оголемя вече оголемената отливка и ще продължа до безкрай. Мога да измайсторя нещо ето толкова голямо, просто ще отнеме повече време. Следователно, дори най-неопровержимото доказателство може да се окаже измама, ако се намери човек с достатъчно познание и енергия. Но защо му е на някого да вложи толкова усилие и време, за да заблуждава хората? Мисля, че грешката, която хората най-често правят, е, че подценяват изобретателността и интелигентността на измамниците. Те предполагат, че някой, който е нечестен и безотговорен като поведение в обществото, е също така глупав и некомпетентен. А в случая съвсем не е така. Скептици и убедени в съществуването на голямата стъпка са съгласни, че най-убедителни са доказателствата, намерени в Северо-Западна Америка. Но голямата стъпка е забелязван на различни места от Флорида до Аляска и къде ли още не. А чертите му се променят в различните щати. Сега сме на път за Тенеси, където голямата стъпка явно е доста дружелюбен. Фактът, че характерът на голямата стъпка се променя в зависимост от региона, не е изненада, понеже той е по-скоро социално, а не реално същество. Това е логичното обяснение. Тук в планината Смолки съвсем различни представители на голямата стъпка оставят своя отпечатък в живота и сърцето на Джанис Картер. Тя твърди, че е израснала с цяла колония големи стъпки, които започнали да посещават дядо й преди 60 години. Може да звучи като история от жълт вестник, но нейният гост, руският изследовател Игор Бурцев, смята, че всяка нейна дума е истина. Преди 50 години Игор е един от хората, които изследват намерените останки на Квит. Предполагаемия получовек от Русия, син на майка Сасквоч и баща човек. Когато разбира за Джанис, той веднага пристига в Съединените щати, за да разследва случая. Бе толкова вълнуващо, че просто не можех да пропусна подобна възможност. А сега разбирам, че тя е забележителна жена, която познава един свят,
тясно свързан с това същество и знае толкова много за него. Тя е като Джейн Годал, която познава толкова добре шимпанзетата. Семейството от Сасквоч на Джанис е толкова голямо, че на Игор му е трудно да проследи всички. Значи той няма деца. Той опитва да начертае родословно дърво. Джанис твърди, че познава Фокс, патриархът на групата, от 4 годишна. Тя си спомня как е наблюдавала семейството на голямата стъпка в гората и дава на Игор ключ към разгадаване на загадката как тези животни оцеляват. Прекарвах повече време по дърветата, за да ги наблюдавам, вместо да играя, например. По цял ден бях навън, настанявах се на някое дърво и гледах и слушах. Джанис твърди, че е виждала многократно как семейството ловува. Те ловуват заедно. Първият подгонва Елена към следващият от семейството, а той го извежда на открито. По-бързи са, когато тичат на 4 крака. Фокс тичаше с 70 км в час на 4 крака. Игор предлага да направят възстановка на ловните техники на голямата стъпка. Този, който е започнал лова, после преследва Елена. Посяга, сграбчва здраво двата задни крака. С другата ръка хваща врата на животното под брадичката и силно дърпа главата назад, докато щупи врата. След това с много острите си ногти разпаря корема на животното и изважда вътрешностите. Изважда черния дроб, а след това и сърцето. Когато бях малка, това много ме притесняваше. И сега се разстройвам. Не обичам да ги гледам как убиват, защото е ужасно, но някак свикнах. Джанис е наясно, че хората смятат, че живее в свой собствен измислен свят. Но за нея Фокс и останалите са съвсем истински и са семейство. Те са много умни и имат свой език и култура. Мисля, че това, което разбрахме е, че голямата стъпка е митологично същество. Не смятам, че е някаква биологична загадка. Мисля, че всъщност той представлява много интересен културен и антропологичен проблем и дори психологичен проблем. Изводът е, тези следи от стъпки съществуват и отливките. Нещо ги оставя. Моето заключение е, че става въпрос за огромна, човекоподобна маймуна. Налице е много силно желание да се вярва в това същество. Мисля, че част от хората не желаят загадката да бъде разкрита. Голяма част от хората са доволни, че мистерията продължава. Няма начин безусловно и без съмнение да се установи дали има подобно животно, преди да се здобием с тяло на масата за дисекция. Трябва да си зададем въпроса. Ако някъде там броди такова животно, защо не сме го открили? Преводач Милена Грудева. Текста четоха артистите Ася Братанова, Даниел Цочев, Сава Пиперов. Тон режисьор Павел Васев, режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиа Линк.